Имаш малък хол? Ето как за 2 минути да го направиш да изглежда двойно по-голям. Започни от килима. Той е основата на цялото пространство. Първо и най-важно, избирай светли цветове. Бежово, крем, светло-сиво или пастелни цветове. Те отразяват светлината и отварят стаята, докато тъмните я правят по-тясна и затворена. А това е грешката, която много хора допускат. Прекалено малкият килим реже стаята и я прави още по-тясна. Избери по-голям, който влиза под мебелите и ги обединява. Така стаята изглежда по-цялостна и по-голяма. И още нещо много важно. Избягвай тежки шарки и натоварени десени. По-добре заложи на изчистена или абстрактна визия. Това дава усещане за лекота и повече пространство. Светъл цвят, правилен размер и семпъл дизайн. И холът ти вече изглежда по-голям. Запази това видео и избирай умно. Килим и Камко БГ. Стъпка към по-красив дом.